В рамките на 10 дни язовирът Студена ще достигне до мъртвия си обем. Това заяви кметът на Перник Станислав Владимиров по време на заседание на Комисията по инженерна инфраструктура към Столичния общински съвет. На него бе представен планът на правителството за осигуряване на вода за Перник от водосбора на язовир Белмекен. Всички вие сте видяли, че преди около 2 седмици ние изпаднахме в една още по-критична ситуация, смесването на мръсни с чисти води. И цяло чудо, че тази криза не прерасна в една по-мащабна криза от друг характер. И затова беше това спешно постановление на Министерски съвет. Надявам се до няколко дни да започне и подмяната на водопреносната ни мрежа. Министърът на економиката Емил Караниколов заяви, че вода в язовир Студена има за не повече от месец и въпреки предприетите мерки за увеличение на притока, нивото му продължава да спада. Успяхме да вкараме допълнително няколко хиляди кубика, но положението е следното. Изход 260, вход 115. Това са литра в секунда. Тоест ние имаме един дисбаланс сериозен около 100 литра и нещо и продължаваме да го имаме. Въпреки всичко се наблюдава за последните 10-15 дена, че имаме някакъв частичен успех. До сега язовира спадаше между 7 и 8 см на ден. В момента спадаме с 5,5 см на ден, но продължаваме да спадаме. Затова целта е при свързването на ВИК мрежата на София с тази на Перник да се гарантира подаването на 300 литра в секунда, колкото са нужни за жителите на Миньорския град в условията на воден режим. Така няма да се черпи вода от язовир Студена. Караниколов допълни още, че софийската вода ще получава пари от ВИК Перник за доставка на пречистена вода от столицата, а цената тепърва ще се определя от КЕВР. Според него това няма да доведе до увеличаване на цената на водата за потребителите както в София, така и в Перник.